Здравейте, аз се казвам Мария Ковачева, студентка в четвърти курс в Югозападния университет на Неофит Рилски, специалност педагогика на музикалното изкуство, факултет по изкуствата. Днес аз ще бъда вашият преподавател. Наближава краят на учебната година. Хайде да се разходим из учебника по музика за първи клас и да си изпеем някои от любимите ви песни. Но преди да започнем да пеем, ще се разпеем с една позната и любима за вас песен. Разгледайте тази илюстрация. Дали познахте песента? Точно така. Това е песента «Качвам се по стълбичка». А сега да я изпеем заедно. Деца, хайде да помогнем на щурчето с гайдата. Той ще свири и ще пее в следващата песен. А ние също ще пеем с него. Моля ви, помогнете му да избере вярната пътечка. Показвайте с ръка високият и ниският тон на мелодията, докато пеете. Коя е правилната пътечка за щурчето? Разбира се, че втората. Правилно! А сега, нека се раздвижим. Ще пеем и ще маршируваме на песента «Войници». Забелязахте ли? Тази песен има автор и неговото име е Борис Тричков. А дали народните песни имат автор? Нека да разберем, като изпеем песента «Пак баба не яла». Както вече се досетихте, народните песни нямат определен автор. А сега да си спомним, кой е този обичай? И дали звуците, които го съпровождат, са силни или тихи? Точно така познахте. Това са кукери. С техните звънци и чанове издават много силни звуци,
Дали едно бебе може да спи, докато около него подскачат кукери? Или на тиха, нежна и приспивна майчина песен? Сега ще си изпеем приспивната песен, но внимавайте, трябва да бъде нежно и тихо, за да може бебчето да заспи. Бързо или бавно звучи следващата музика. Браво, деца! Ориентирахте се правилно. Първата мелодия беше по-бавна, а втората по-бърза. Като говорим за бързо, нека да изпеем любимата ви песен за бързия влак. Тича бързо влака, никого не чака. Ето види свирка, весело подсвирква. Ту-ту, ту-ту. Тича бързо влака, вози стой юнака. Стой юнака пеят, пеят и се смеят. Ту-ту, ту-ту. Горе на баира, бавно влака спира. Слизайте, другари, хайде да си изпеем и пускам, пускам кърпа. Не забравяйте да пляскате, докато пеете. На кратките срички по-бързичко, отколкото на дългите. Нашата разходка ще завърши с песента за марша и валса, а това е песен с ритъм интересен. Марширувайте, когато пее Мечо, и танцувайте валс, когато пее Пеперудата. Мечо днес измисли песен, раз, два, раз, два. Измисли песен, спри, пе, влезе. Мечо днес измисли песен, раз, два, раз. Това напълна сме. Хем си хапва, хем си плува. Па напълна смета нова. Хем си хапва, хем си плува.
музикален екскурзовод в днешната разходка беше Мария Ковачева. Довиждане и до нови срещи!